блокадите по високите етажи продължават. Сменени са и всички областни управители в страната. В условия на пандемия 12-класниците се явиха на матура по български език и литература. Започваме новините. Аз съм Йоана Ангелова. Добър вечер. Нова порция рокади във властта. Георги Хаджиев беше освободен като директор на столичната дирекция на вътрешните работи. А директорите на Агенцията за национална сигурност и разузнаване прекратиха отпуските си преждевременно. Напрежението на антиправителствените протести коства главата на Георги Хаджиев след 2 години и половина начело на СДВР. Аз не мога да приема, че ръководител, който е гледал спокойно как пребиват младежи, протестиращи в центъра на София и то под колоните на Министерския съвет, ние трябва да останем равнодушни. Ако някой си позволи подобно нещо, ще повторя пак, докато съм министър, ще бъде безкомпромисен. Хаджиев е преместен в дирекция жандармерия, а на негово място застава досегашният му заместник Антон Златанов, който също беше ръководно звено по време на протестите миналата година. Изчакваме достатъчно дълго, но когато се преминат определени граници и когато вече се застраши живота и здравето на хората, няма как да продължим да чакаме. Освен в столицата, рокади ще има и в други дирекции в страната. Чистка обаче нямало, категоричен е министърът. Тези, които са допуснали нарушения, естествено, че аз подобна кадрова грешка няма да направя. Те ще бъдат поканени да напуснат. След като не се отзоваха на първата покана за среща, пък за втори път при премиера бяха повикани директорите на службите за сигурност. От днес началниците на Държавна агенция национална сигурност и Държавна агенция разузнаване Димитър Георгиев и Атанас Атанасов са обратно на работа. И въпреки че днес са се отзовали за среща в Министерския съвет, такава не е имало заради заседание на кабинета. Цялата драматургия с шефовете на служби, според мен, може да бъде просто изработена по-добре от тяхна страна, като още миналата седмица би могли да дойдат на срещата. Но не виждам. За момента работата службите върви добре, както казах, дори с заместниците всичко се прави. Аз не мисля, че ръководители на такива важни ведомства в страната, които се позволяват във време, когато се подготвя и всички имаме амбиция, да проведеме след 1 или 2 месеца или 3 месеца честни избори, тези ръководителите на най-важни служби у нас да се вземат неплатена отпуска до месец септември. А данни за купуване на гласове на миналите избори най-вероятно ще доведат до още смени по върховете на МВР, предупреди министърът. Само за седмица това е четвъртата рокада във вътрешното ведомство. Служебният кабинет освободи и всички областни управители и назначи нови. Мотивите – гарантиране на честен вод и намаляване на купения и корпоративен на предстоящите избори. В следващите дни премиерът Стефан Янев ще се срещне с тях. С едно и също решение на служебния кабинет са освободени 24 областни управители и са назначени новите. Смяната е в сила от утре. Мотивите за смяната, както казахме, са гарантиране и търсене на възможности за честния вод и за намаляване на купения и корпоративен вод. Повечето от новите губернатори имат сериозен стаж в системата на МВР. Това са задачите, които те имат в момента. Знаете, че цялото правителство в момента работи в посока на осигуряване на честни избори. Това е най-основната задача на всяко едно служебно правителство. В 4 области – Варна, Добрич, Силистра и София – областни управители стават заместниците. Досегашният областен управител на Варна, Стоян Пасев, не е изненадан от промените и е сигурен, че ще има приемственост. Доста проблеми има не само област на Варна, но и навсякъде, но все пак единствената и основната цел на областните, които започват този мандат в служебния кабинет, е само и изцяло избори. Навлизаме в летен сезон, излизаме от пандемия, така че доста са казуси, които трябва да се решават. Начело на областната управа в Хасково още няколко часа е доктор Стефка Здравкова. Самата тя не е учудена и е била готова да си подаде оставката. Цената на поста ми за мен дори е закъсняла. Ние сме политическите назначения в областта на правителството. И ако според нея това решение е нормално, в други не вижда логика. С лека ръка да бъдат освобождавани директори на дирекции, логични служители в администрации, за мен това е нелогично и е просто гавра. За новините ОНР част от сменените областни управители отказаха коментар на рокадите с мотива, че сегашното решение следва политиката на служебния кабинет и още чакат заповедите си за освобождаване.
А президентът подкрепя смените по ръководните постове и държавните агенции и служби. Радев заяви, че е логично областните управители да бъдат сменени, тъй като работят пряко с изпълнителната власт. Президентът каза още, че му е отказвана информация от шефовете на службите. Чуйте. След като се сменя една власт, а областните управители работят с изпълнителната власт, е логично те да се сменят. Абдикацията от отговорност към националната сигурност в предизвикателни за България етапи от шефовете на тези служби е ясен знак, че верността им е била и е. И в момента към Борисов, а не към България. Арести на полицаи след мащабна акция в Пловдив. Специализираната операция е на вътрешна сигурност към МВР. Задържан е и полицейски началник. 7 от общо 12 задържани са полицаи. При акция на вътрешна сигурност на МВР са задържани полицейски служители от 3-то районно управление в Пловдив. Според прокуратурата, те са уличени за тежки криминални престъпления срещу правосъдието, сред които наркотици, проституция, корупция, подкупи и търговия с влияние. Има много полицейски служители, които са в ареста. Дали ще бъдат обвиняеми, разпитани в какво качество, зависи от първоначално извършените от нас действия, а те в момента още текат. До настоящия момент бяха задържани 7 човека. В ареста задържан началникът на управлението Самуил Хаджиев. Заради акцията в Пловдив пристигна служебният вътрешен министър Бойко Рашков. Въпреки че закона ги е облякал в власт да разследват, да разкриват престъпления, за да могат извършителите им да бъдат давани на съд и осъждани, самите те се превръщат в престъпници с пагон. Това нещо, докато съм аз министър, няма да търпя. Директорът на полицията в Пловдив, старши комисар Йордан Рогачев, е в болнични от няколко дни. Вероятно, той ще бъде сменен. Задължително трябва да има рокади и вие сами разбирате това. Не може да се задължи под стража началника на районното, на трето районно и да няма някакви ответни действия кадрови от страна на ръководството на министерството. Буквално продължават десетки претърсвания и изземвания, задържане на лица, обявени са множество такива за общодържавно издирване. От прокуратурата поясниха, че акцията се подготвя от 6 месеца. А при нови избори в парламента биха влезли същите 6 формации, които бяха част от предишния, сочат резултатите от проучване на Gallup International. Партиите на протеста обаче биха увеличили гласовете си. ГЕРБ запазват първото си място с около 22% подкрепа. Има такъв народ би взела около 20%, приблизо 17 на вота на 4 април. БСП получава, ако изборите бяха днес, 16%. Демократична България би била четвърта вместо пета политическа сила и изпреварва с малко ДПС с 11,6 при 11,2 за партията на Ахмед Доган. Изправи се мутри вън би взела 5,6, което е малко над предишните 4,72 на 100. ВМРО отново остава извън парламента, като резултатът и дори пада до 3,11%. Продължаваме. В условия на пандемия близо 46 000 зрелостници се явиха на днешната матура по български език и литература, която се проведе в 750 училища. Пред едно от тях е Мерлин Алтанова, която ще ни разкаже как протече изпитния ден. Здравей, Мери! Здравейте! Изпитът започна точно в 8 сутринта и продължи 4 часа. За втора поредна година той се проведе при строго спазване на противоепидемичните мерки. За първи път тази година във всички 28 регионални управления на образованието имаше центрове за наблюдение в реално време. Вижте повече. Точно в 8 сутринта стартира матурата по български език и литература. Зрелостниците бяха допускани само с маски и при строга дезинфекция. В стаите бяха разпределени по максимум 10 зрелостници. О да, двама лекари, двама училищни лекари, тъй като два входа осъществявахме влизането на зрелостниците, с термометри проверяваха здравословното им състояние и телесната температура. Голяма част от учебната година за зрелостниците премина в онлайн среда. Според Тереза, представянето и на матурата се е повлияло от липсата на присъствени часове. Абсолютно. И не само на мен, но и на моите връстници.
не беше ефективно. Въпреки това, тя очаква добра оценка. По принцип най-високата, но ще видим какво се падне. Падна се тема 22. Учениците писаха съчинение или есе върху творбата Песента на колелетата на Йордан Йовков. Близките дошли да подкрепят учениците, бяха на мнение, че децата са имали късмет с темата. Добре, според мен. Не знам децата какво мислят. Много добре даже. А след матурата зрелостниците бяха на разнопосочни мнения. Беше много лесно. В смисъл, неочаквано. А ти беше ли подготвен? Напълно подготвен. Доста по-трудно беше, отколкото очаквахме. Всичко мина супер, да. 3,5 листа написах есе. 8 карантинирани ученици успяха да положат изпита в отделни стаи с имунизирани квестори. Други двама с положителен тест за коронавирус ще трябва да се явят на изпитната сесия през август. Резултатите от изпитите ще бъдат ясни до 15 юни. Следващият държавен зрелостен изпит по предмет по избор ще се проведе на 21 май. Междувременно от днес във всички висши учебни заведения бяха възстановени присъствените занятия, а от 31 май се очаква всички ученици да се върнат в клас. Към вас, колеги. Информация на Мерлин Алтанова, благодаря. Сега към случаите на COVID. 457 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас. През последното денонощие са направени близо 13800 теста. Излекуваните за същия период са малко над 2700. Починали са още 36 от диагностицираните. Това са данните на националната система. А Здравното министерство обеща до края на седмицата да бъдат отстранени всички проблеми в електронната система за вакциниране. Един от тях е, че системата не допуска да бъде заявена втора доза на различен препарат. Заради системния проблем се създаде напрежение при някои лични лекари. Вижте. Георги днес отива да си постави втора доза ваксина. Дълго се е колебал дали отново да избере AstraZeneca или да смени препарата. Оказва се обаче, че електронната система не му дава тази възможност. Понеже аз, когато преди 2 месеца се вакцинирах, нямаше такива отзиви, тромбози и т.н. И трябваше на втори да си бия втора, аз бях се разколебал. Доктор Галинка Павлова констатира проблема, след като нейн пациент, поставена първа доза на AstraZeneca, е опитал да избере в електронната система различен препарат за втора игла. За съжаление, оказа се, че платформата, електронната платформа, не позволява да въведем тези лица вече с втора доза на Pfizer. Съответно, какво следва от това? Пациентите не могат да получат сертификат и това създаде наистина напрежение между тях и между нас, защото хората настояват да получат този документ, който им отваря, ако щете, и границите. И освен това, при положение, че ние не можем лечебното заведение да въведе тези пациенти в тази платформа, ние няма да получим заплащане за имунизираните пациенти. Една дама, която е имунизирана с AstraZeneca в февруари месец, в деня, когато трябваше да се направи втората доза, пожела да й бъде направена Pfizer. Това създава проблеми за личните лекари, които не могат да вземат допълнителното си възнаграждение за вакциниран пациент, защото не може да му се издаде сертификат. И ние разбираме от колеги, които са от други инспекции, че правейки доза, която не съответства на първата, има проблем с издаването на сертификата, което е заложено в софтуера. В рамките на деня проблемът с системата вече е решен, а Здравното министерство обеща до края на седмицата да бъдат изчистени и останалите дефекти в портала, за да стане лесен за работа. Полицията се отказа от данъчна проверка на журналиста Димитър Кенаров, който беше бит от униформените по време на антиправителствените протести миналото лято. От своя страна той съди органите на реда за нанесен побой и за неправомерно задържане. МВР е оттеглило искането НАП да провери журналиста Димитър Кенаров. Това стана ясно след поредното заседание на Софийския районен съд по делото на журналиста, който беше бит от органите на реда по време на протестите лятото. Искането на юрисконсулта на МВР да бъде проверен от НАП за плащане на данъци, за здравни осигуровки и да бъде проверен също дали съм член на Съюза на българските журналисти. Което, разбира се, е един абсурд, защото от 1989 година насам
не е нужно и журналист да бъде журналист и да се казва журналист, за да е член на казионна организация. Това нещо, за което аз наистина го виждам, за сплашване и за някакъв тип упражнение на натиск и дискредитация. 10 дни преди да бъде обявен служебният кабинет, МВР иска от НАП да провери журналиста. Кенаров води дело срещу органите на реда за ареста му в нощта срещу 3 септември. Не, бях прибит, арестуван с белезници на паважа дълго време, въпреки че, както знаете, и много пъти съм го заявявал, се идентифицирах като журналист, дадох си журналистическата карта, това не помогна. И в крайна сметка, след няколко часа бяхме откарани с няколко души в пето районно управление. На днешното заседание бяха изслушани свидетели, назначена е и експертиза на видеоклип от задържането. Не мога да кажа, че съм били, но ме натиснаха с коляно в ребрата. После ме болеше 2-3 седмици. Самото Министерство на вътрешните работи, като не са издали заповед за задържане, от там нататък сега трябва да доказваме, че е имало фактическо задържане. Следващото заседание по делото на журналиста е насрочено за края на юни. А властите в Беларус нахлуха в редакцията на най-големия независим сайт в страната. Има информация и за задържани журналисти. Финансовата полиция в Беларус нахлува в редакцията на най-големия независим онлайн новинарски сайт и в домовете на някои служители, след което блокира сайта им. Има информация и за задържани журналисти. Последва акция на хора, застанали в гръб с ръце на стената, държащи плакати в знак на протест. Домейнът на сайта е блокиран по официална информация заради нерегистрирана фондация, но според редакцията истинската причина за натиска е политическа. Фондацията е известна с подкрепата си за протестиращите срещу резултатите от президентските избори през 2020 година в Беларус. Една от редакторките беше осъдена на 6 месеца затвор през март, след като спори официално твърдение, че убит протестиращ е бил пиян по време на смъртта си. Според правозащитни групи, около 35 000 души са били задържани на уличните протести от началото им през август. Продължава напрежението в Близкия изток, въпреки дипломатическите опити то да бъде потушено. И през тази нощ ракетният обстрел между Израел и ивицата Газа не спря. Небето над град Рафа през цялата нощ беше озарявано от изстреляни от израелската армия ракети. Няма данни за жертви и пострадали. Десетки са пострадалите палестинци по време на вчерашните протести, обаче обявени като ден на гнева. Стотици излязоха за да кажат не на подновените сражения между израелски и палестински части. Френският президент Макрон и египетският му колега Сиси се обявиха за незабавно прекратяване на огъня. Разхлабват мерките за влизане в Европейския съюз. Представителите на страните членки са приели препоръката на Брюксел да се отворят границите за имунизираните с 2 дози ваксини във връзка с подготовката на туристическия сезон. До петък Европейският съюз ще изготви така наречения бял списък с страни, от които ще разреши влизането на своя територия. Основният критерий е да имат под 75 заразени на 100 000 души за 14-дневен период. За да стане окончателно решението, трябва да бъде одобрено от Европейският съвет, който се събира на 24 и 25 май в Брюксел. Към един фрапиращ случай. Собственици на апартаменти в жилищната част на комплекс Света Елена край Варна обвиняват ръководството, че им е спрял тока заради неизплатени такси за поддръжка. Хората негодуват и срещу високите сметки за услуги, които ползват. Повече по темата сега. Михаил Степанов и Анна Ралина купуват апартаменти в тази сграда преди няколко години. В комплекса има жилищна и хотелска част. В началото Анна била повече време в чужбина и когато се връща, решава да плати сметката си за ток. Открива, че няма отделна партида и всички суми трябва да даде на собственика. Аз, например, трябва да му плащам 150 лева на месец. За какво? За той, че от улицата влизам в къщи и от къщи излизам на улицата. Не ползвам басейн, не ползвам двор, не ползвам трева, не ползвам цветя, не ползвам гълъби, не ползвам там студио и така нататък. Аз купих 3 студия. За тях плащам повече от 1000 евро на година. Не съм получил никаква услуга и освен всичко друго, от 11 години никой не е получил никакъв отчет къде отиват парите. Никой не се съобразява с нас, за нищо не ни питат. Ако не платиш поддръжката, ни спират тока. Собственикът на комплекса обясни, че трафопоста е негов, електромери има, но няма отделни партиди. Издаването им е задължение единствено на собствениците на апартаментите. Много искам да си прехвърлят партидите към енергото и към ВИК. Това за мен е
много голямо перо. Един човек постоянно ходи, засича електромери, водомери и по-добре да си изкарат. Цветков казва, че плаща лично сметките за ток и вода към дружествата, а след това събира парите от живеещите в комплекса. Те обаче или ги нямало, или не искали да плащат с години. Затова се наложил да им бъде прекъснато електрозахранването. От своя страна, собствениците на жилища отказват да платят месечните си такси за поддръжка с аргумента, че не ползват услугата и парите им не се харчат прозрачно. Адвокатът на собственикът уточни, че таксите се дължат по закона за управление на етажната собственост. Цената се формира чрез бюджет в зависимост от нуждите на имота за поддръжка. Когато става дума обаче за етажна собственост, има нарочен закон, който казва какво и как трябва да се събере. Че най-малко 1% трябва да се заделя от сумата за ремонти, за инцидентни ремонти, още еди колко си. И се формира една цена. И дори да няма нарочен договор между инвеститора, мажоритарния собственик или управата на етажната собственост, който е в различните случаи, в зависимост от това как стоят нещата, по закон всеки е длъжен да плати тази поддръжка. Единственото решение според ръководството на комплекса е собствениците на имоти да бъдат коректни в плащанията, а междувременно и двете страни се жалват в съда. Още информация сега от света на Уебзона и Николета Атанасова. Здравейте! Средата на седмицата сме и нямам търпение да ви представя днешните новини. От интересни по-интересни. Да започваме! Не знам дали обичате да изпълнявате задачи, но 100% обичате да давате такива. Японският предприемач и милиардер Ясако, който през месец декември ще полети до Международната космическа станция, обяви конкурс за предложения, които трябва да изпълни в космоса. Той очаква предложения за задачи, като ще избере само 100 от тях. Почитателите му, чието идеи попаднат в списъка, ще получат емблеми с мисията. Конкурсът ще продължи до края на месец май, а имената на победителите милиардерът ще обяви през месец юни на своя сайт. Ясако трябва да стане и първия космически турист на американската компания SpaceX. Бизнесменът откупи всички места на кораба, който ще се отправи на обиколка около Луната. С него ще полетят 8 души, които той ще подбере лично. Нека имаме и българин сред предложилите задачи и спечелилите значка. Мислете, имате време! Ако имате като моята къдрева коса, следващата технология ще ви допадне много. Роботизирана ръка разресва и най-заплетената коса. Учени от Масачузетския технологичен университет в САЩ разработиха уникална роботизирана ръка, която е оборудвана със специална сензорна четка за коса. Ръката е с чувствителна на допир мека четка и камера, която помага да се вижда и оценява извивките на повърхността, така че да може да планира деликатно и бързо разресване на косата. Инженерите вече са тествали RoboWix перуки. Роботизираната ръка се е справила както с права, така и с много къдрева коса. Дами, знам, че ви харесва тази иновация. А и знам, че много обичате да си похапвате сладко. В Париж направиха рекордно голяма торта опера. Това е известен френски сладкиш с кафе и шоколадов крем. За направата на тортата са били необходими 100 кг суровини, от които 1000 яйца и 36 кг шоколад. Знам, че ви потекоха лигите. Над нея са работили 3 дни десетки сладкари. Тортата е дълга над 30 метра. Тя беше поставена на маса на стълбите на Парижката опера. Тъй като Франция все още е забранила фестивалите и изложбите поради ограниченията на коронавируса, любителите на сладкото е трябвало да се запишат предварително за дегустация. Раздадени са общо 3000 парчета на присъстващите, а останалите са дадени на студентски организации. Тортата опера се състои от 3 бадемови блата, напоени с сироп с кафе, между които се редува пълнеж от маслен крем с кафе и ганаш. Тя се покрива с шоколадова глазура и украса от златни листа.
До тук спирам, защото и на мен ми се дояде. Е, след този десерт и ни остава друго, освен да продължим да гледаме живота през розови очила. Това е възможно благодарение на арт-инсталация. Не къде да е, а във Варна. Варненци ще имат удоволствие да гледат морето през розови очила. Арт-инсталацията се намира на Аспаруховия мост, дело на художника Армен Шаумян. Аз, Николета Атанасова, ви пожелавам розова вечер. Усмихвайте се и не спирайте да ни следите. Ние сме тук всяка вечер. До утре! Така се разделяме. Пожелавам ви хубава вечер. Благодаря ви, че избрахте нас.